Приключенията на човека и змията номер 4. Всъщност е човека гражданин вече. Но преди да стане гражданин, трябва да полегна да поспя малко. Какво става? Къде съм? Кой си ти? Аз съм змията, моето момче. Но как ти си змията? Аз те убих! Ами не съвсем. Сънувах някакъв кошмар. Ой, трябва вече да отивам в града. За да ставам гражданин. Така, тук съм в града сега. Сега трябва да търся някой да ми помогне. О, този човек може да ми помогне. О, чакайте, спри! Ти си онзи човек от пещерата! Не, чакай, спри, не искам да те наранявам! Ами, тогава какво искаш? Искам да ме направиш гражданин. И ти си онзи човек, който обикаля, онзи авантюрист. Ти защо влезе в моята пещера? Извинявай, аз обичам да откривам такива готини неща, защото аз съм авантюрист. Но виж, ти си толкова известен вече, събра 3000 лайка, защото те снимах. Всъщност, какво е лайк? Лайк е нещо, което го използваш в социалните мрежи и като го снимаш и публикуваш и лайк, ти го дават хората, които те харесват. То е ето така. Не, обърках се, всъщност е така, а не така. Значи ето така. Не, спри, не така, с този палец. Не, няма да спра, аз обичам хора. Вижте хора, аз толкова много ви обичам. Гледайте, давам ви лайкове. И целувки. Скъпи, какво ни показва Тос? Скъпа, той ни показва среден пръст. Да го напие. Хора, защо тръгвате към мен? Не, нищо не съм ви направил, аз ви обичам. Дръжте го! Смажете го! Тук съм в безопасност. Май няма да ме забележат. Къде отиде Тос? Няма значение. Като го видим, ще му щупим кокалчетата. Наистина май ме изгубиха. Чакай, онзи ме измами, че това е лайк. Отивам да го прибия. Защо се приближаваш към мене? Не дей, не съм ти направил нищо. Не, ела тук, ти ме измами, защото каза, че това е лайк. Ти сега хората ме мразят за това.